разбира се, далеч, далеч по-добра атмосфера. Няма обаче как да се сърдим тук на двата отбора. Слави Беро в общи линии доиграват този сезон. Сега подаване към Пукушан за Беро е Стара Загора и Беро открива резултата в 43-та минута на срещата. Момент, който съм сигурен ще направи матча много, много по-добър. Жуниор Мапуко, 30-ти номер за отбора на Берое. 43-та минута. 1-0 в полза на Берое. На пръв поглед мисля, че ситуацията бе чиста. Нямаше засада. Разбира се, ще видим и повторение на ситуацията, но мисля, че Мапуко се измъкна от отбраната на Славия. Да видим повторението. Ето паса, да. Точно така. Александър Дюлгеров е футболиста, който покри жуниор Мапуко. Мапуко наистина се превръща в една сериозна придобивка за Берое Стара Загора. И съм сигурен с една добра подготовка. Преди началото на следващия сезон Мапуко може да се превърне в един от водещите реализатори в българското футболно първенство.